каза, че ме обичаш, а сега с другия пред мен не се целуваш. Как можа така да ме нараняваш и с моята любов да се подиграваш? Харе сега, пожелавам ти покорем да се влачиш и за мен да забравиш чандите, пътеките, лежбате. Нали каза, че ще ме обичаш, а сега какво стана след него? Тичаш и отричаш, че не го обичаш, но стига с тия лъжи, вече разбрах, че не го обичаш. Правиш ме да тъгувам за теб всеки божи ден, мисля си за теб, а ти дали мислиш за мен? Но стига с тия лъжи, лъжи. Щом обичаш него, остани си при него. Ден по ден, всеки ден се питам дали ме обичаш или ме лъжиш и при него тичаш и него обичаш. Това ли заслужава? Така да тръгваш да се подиграваш с моята любов, го не съм ти давал.